Давай, Матей! Има ли са, Браво, Алекс! Няма да се отказваш. Загубил си, ще я вземеш пак. Зад, Сивен, зад. Арвите, смело, момче. Топката не в ръцете. Алекс, браво, момче. Давай! Алекс, арвите, пас. Пак! Идва Мати. Браво, Мати. Добре, Мати, добре. Браво, Марти! Силвенка, събери към център. Там да няма къс пак. Вътре, Матей! Имаме медали. Ива, айде давай! Браво, айде, Марти! Айде! Браво! Гол! Хе-хе, 3-2. Браво, Силвен! Браво, Силен! Браво, Сивенка. Ей, това ти е играта. Браво, Сивенче. Какво стана? Стана палачинката, а? Играли сме го палачинката с мач. Браво!